Здравейте хора, аз съм Троекс и днес ще имаме на Rock Rakers. Добре, нека почвам. Скинът ми е... Сега ще го видите. Ето го, да. Имам само два скина. Не съм много добър, само това ще ви кажа. Опа, ще... Пак. Много съм зле. То виждате. Пак. Това е последната обиколка. Ето, свършва. Много бързо свършва. Добре. Така сега. На първо място, т.е. 36 секунди, аз съм 31. Добре. Остатък само още 3. Сега пускаме на тази писта. Сега ще направим много. Добре. Пожелайте ми късмет. Ще съм много зле на тази писта. Фак. Много съм зле на тази писта, както казах. Сега ще ги мина. Сега ще ги мина. Офо, не! Дай газ! И съм на трето място. Още! На трето място съм, да, добре, сега как става. Сега, мисля да отворя... Да, давай. Yes. То си добър. Съм с него. Така. Добре. Сега ще се пробваме на най-омразната ми писта. Не, да я мразя. Така. То е доста добър. Та писта, виждате ли, що е мразя? Много е трудно. Пак. Съм на последно място, бе. Ай, газе! Ай, газ! Пак първи! Дай газ! Какво? За първи път съм първи на тази писта. Yes! Yes! 500 коинс. 41 секунди, т.е. 46 добре. Така. Дай ще спра на тази другата ми писта. Ще е такъв от този, много бърз. Пак дай газ. Спира. Добре. Всяко съм го бил с една стотна. Няма как, с 200. С една секунда, добре. Да кажем 3. Добре. Ще мисля да изиграя още едно на това. Добре. Това ще е последното. Извините, че не съм качвал доста време. Просто училището... Това писте съм играл. Фак! Какво ще кажа? Какво ще... Бати гадното е! Бати гадната писта! Съм на последно каре. Защото училището, работи, състезания, тестове, уроци трябва уча. Добре, писна как не съм писал. Добре, надявам се, че ви е харесало и чао!